сега тръгваме в дясно или срещу беседката по малка пътечка да излезем отново на черния път, който път ще ни заведе до водопада Свети Никола, а някой все още заради безименния град го наричат и безименния водопад. По първоначална информация ни предстои около 10 минути ходене по черен път и след това трябва да се отбием в дясно в горичката по пътека, която ще ни заведе до водопада. Хайде тръгваме, група след мене. Пътеката не е маркирана, но явно е доста посещаемо като място и е добре изразена. Съвсем в началото е по-обрасло, но лесно може да се открие. Вече чуваме и шума на водата. Съвсем близо сме до водопада и надявам се да има и повече вода, да може да разкрие красотата си пред нас. Горската пътечка, отново на широкия път и тръгваме обратно към транспорта и нормално е, след като сме толкова близо до Банско, да разгледаме и града, стария град, да посетим някои от музеите. Айде тръгвайте по пътя! Айде по двама! Това беше за днес! Горския преход. Сега ни предстои само градска туристическа обиколка. Доволни ли сте? Да. Колко сте доволни? Много. Беше много яко. Отново сме на велоалеята в обратна посока, посока Банско. Там, където ни чака транспорта. И пред нас се разкрива гледка към едно наистина красиво синьо езеро. Няма как да пропусна възможността да отидем близо до него. Ясно е, че около него може спокойно човек да се направи пикник. Много е хубава полянката в подножието на Борова гора, полите на Пирин планина, а отсреща Рила. Центъра на град Банско, а пред нас като стена се справя Пирин планина. А след това ще отидем и до паметника на Паисий Хилендарски, написал история славяно-българска. На вчерашна дата, 19 юни, се отбелязаха 300 години от рождението на Паисий Хилендарски, 260 години от написването на история славяно-българска.
история, особено българска. Да. Е, неразумен, Юриде. Юриде, че се срамиш да се наричаш българин и не четаш по своя език и не думаш. Или не са имали българи царство и господство? За толкова лета царство ли били славни и чуени? Освен за много пъти от силни и мъдрокрици. Данес на Мария, Паисий Хилендарски. Втори ден в Банско. По спомените на Елена Вапцарова, майката на Никола Вапцаров, неговите думи са след завръщането си от Александрия. Никола често, много често казваше: никъде няма по-хубаво от нашата България, мамо, а нашият Пирин с нищо не може да се сравни.
църквата е построена 1835 година по инициатива на Лазар Герман от майстор Димитър Долев. А кулата е построена през 1850 година от майстор Григор Дойов. Часовникът пък е изработен в 1866 година от майстор Тодор. Всички от Банско, всички майстори. На Яворов. Братя, хвърлите фесовете, от днес сте вече свободни българи. Думи на Яворов. Thank you.
Гледайте ни по TV Запад всяка неделя от 20 часа. Компас е предаване за туризъм и приключения и в него ще имате възможността да видите различни красиви места и маршрути в България.